Здравейте хора! Аз съм Никол и в днешното видео ще ви покажа моята вечерна рутина. Часът е 9:52 и моята вечерна рутина започва така. Първо ето ми ги ногтите, които си бях направила за някъде половин час. Може и повече, не знам, много са хубави. Значи, продължавам с мицеларна вода, за да си изчистя лицето. Трябва да си чистите лицето дори когато нямате грим, за да... не знам, просто трябва, защото да ви се премахне мърсотията. Да, тя е на 22 ранг. И да, тук си търкам, както вижте, лицето с тампона. След това добавям на Авен термалната вода и да. Взимам си след това душ. Сега показвам шампуана и да. Продължавам с вечерята ми, която беше зелева салата, която е адски уникално вкусна. Малена тъпка се къпасе. Продължавам като мия зъбките, защото това трябва да се прави и сутрин и вечер. Сега пастата, която използвам за вие на Colgate. И също, тъй като тук не знам какво да говоря, да ви питам, искате ли да правя повече видеа с voice-over или не? Защото според мен видеа с voice-over се получават много яко и не знам. Просто стават кратки и готини и много са готини. И да, сега си мия зъбките тук. Трябва хубаво да ги смивате. Продължавам с вода. Малко не го коментираме, но всичко иначе е наред. Не. И да. Сега не чувате обратно. Не трябва просто чувате. И така, не знам тук какво си се заплява, но... А не, тук си чистих четка. И хора, всичко приключва, нали? Тук искам да кажа, че сега няма да си лягам. Просто ще стоя и ще си цъкам на телефона и ще си говоря с приятелки, което няма смисъл да снимам. Още е сигурно колко е часа? 10, аз 10:42. Аз стоя до един някъде, тъй че да знаете, сега само ще цъкам на телефона и ще си говоря с приятелки. Аз съм с синя коса. И ме последвайте и се абонирайте за канала и лайкнете видеото, ако ви е харесало. Бай-бай!